Здравейте, дами и господа! Аз съм Бат Васко и добре дошли в днешното видео. Съжалявам, че този път няма да има камера, но просто телефона ми е на поправка и ще трябва да запиша това видео без камера. Та днес съм тук, за да ви представя 10 стряскащи факта за живота в Северна Корея. Не забравяйте да цъкнете лайк бутона, да се абонирате за канала, да ме последвате в социалните мрежи и да споделите видеото в Facebook или където друга да се сетите. Та нека да започваме и с фактите. Факт номер 1. 106-та година. Календарното време в Северна Корея се води от раждането на Ким Ир Сен, а не по Исус Христос, Буда, Алах или друг бог. Затова в момента в тази държава е 106-та година. Факт номер 2. Раждането на вожда. Според официалната му биография, първият президент на Северна Корея, Ким Ир Сен, бил роден на вулкан под двойна дъга. Като при това в този момент на небето се родила нова звезда. Северна Корея смятат, че той бил богоподобен подарък от небето. В биографията му още пише, че се научил да ходи 3 седмици след раждането си, което всъщност е невероятно, принципно се учиме чак на една годинка. Факт номер 3. Вместо Коледа и Свети Валентин, празниците там са заменени от други празници. Вместо Коледа, в Северна Корея на 24 декември се отбелязва денят на раждането на Ким Чен Ир, предишният севернокорейски лидер. А пък вместо Свети Валентин се чества рождения ден на генерала, който е на 16 февруари. Факт номер 4. 7 от 7. В Северна Корея работната седмица е 6-дневна, а в неделя жителите на страната трябва да се занимават с доброволен труд за благото на родината. Как и пък не? Дебачка без пари за благото на родината. Вие си гледайте работата. Затова и там почивен ден на практика няма. Което е супер кофти. Това е адски кофти. Факт номер 5. Наказание до 3 поколения. Там можеш да влезеш в затвора, дори още като се родиш, без да имаш абсолютно никаква вина, дори да си супер едно невинно бебенце, ти можеш да влезеш. Съединени за различни престъпления, севернокорейците изтърпяват наказанието си заедно с цялото семейство. Така нареченото наказание до 3 поколения. Ако през време на наказанието се раждат деца, 2 следващи поколения са обречени да прекарат живота си в затвора. Ей, бал си, майката, брат. Holy shit. Факт номер 6. Забранено за жени. От 1996 година на жените в Северна Корея е забранено да карат велосипед, тъй като полата трябва да покрива непрестанно коленете, а на дамите там не е позволено да носят панталони. Факт номер 7. 3 TV канала. Севернокорейците са длъжни да регистрират телевизорите си в компетентните органи. Има само 3 канала за гледане, за да не се съблазняват да гледат нещо друго. Въпросните компетентни органи запечатват управлението на телевизорите или направо блокират настройките. Дем! Там дечица са какво гледат, човек? Как Ким Кьонг Бунг там сере ли, бе, брат? What the fuck, човек? Или си играе с някакви кукли и им прави куклено шоу? Holy shit. Факт номер 8. Правителственото радио. Дори и в собственото си жилище, те нямат право да изключват правителственото радио. Могат само да намалят малко звука на приемника. В страната има специални отряди, които следят дали някой не слуша забранени радиопредавания. Това престъпление там се наказва със смърт. Фу! Ще ме накажа със смърт, брат! Ако си пуснем радио веселина тук, ако си пуснем кючека, майка ще ме накажа със смърт, или бе? Факт номер 9. Само къси прически. Севернокорейците могат да носят само къси прически. Утвърдени са 28 типа пострижки. Одобрени от ръководството на страната са 18 за женските и 10 за тези на мъжете. Значи там мацка с дълга коса няма. И да искаш, няма. Факт номер 10. При пожар. Наредба от ръководството на Северна Корея гласи: в случай на пожар, първо от горящото помещение трябва да бъдат изкарани портретите на ръководителите на Северна Корея. И чак тогава да се помисли за хората и останалите вещи вътре. Кво? Ти ненормални ли са, брат? Значи там някаква картинка на някакъв си там Ким Чонг Монг е по-ценна от човешки живот. Не, буквално в тази държава е обезличен изобщо целият човешки живот. И той няма абсолютно никаква стойност там, така че да. Щом вкарват бебета в затвора, щом могат да остават хора да изгорят заради някакви картини и всякаквите други глупости, щом няма анимации даже за децата,
нямат Коледа по дяволите и там все още са една млада държава, защото сега, тук сме 2018, там са 106-та година, много назад във времето. Да, да, ние сме много по-развити от тях. Те са в каменната ера още. Та хора, това беше видеото, надявам се клипът ви е харесал, не забравяйте да спамите лайк бутона, да се абонирате, да го споделите с приятели, надявам се фактите бяха интересни. Според мен наистина фактите бяха интересни и аз бях много изумен от какви глупости се случват в тази супер малумна държава и човек, страшна работа. Те не забравяйте да цъкнете лайк бутона, да се абонирате и бай-бай!